И здравейте на всички, аз съм си Пеки. Ще го правя това. И днес ще играем Dungeon Nightmare, ще започна старт епизод на четвърта нощ, защото тук съм стигнал. И да, малко страшни игри реших да направя. Да, няма се прити слушалки, да знаете, че много силно пища, понеже звука тази игра е много силна просто. Аз честно казвам, доста се страхувам. Не знам звука на видеото как е, но честно казвам, при мен слушалки е много силно просто. А вижте мапа какъв е, просто вижте мапа. За 10 минути не знам как ще мина това нещо. Ще гледам на моментите, на които пишете да намеря това. Нека започваме. Така е толкова странно. Другото само, който играе да му подскажа, мисля по някакъв начин да помогна, винаги си паля тези срещи, че е хубаво да затваряте вратите след вас. А някой не го казва. И сте празни сте. Но да кажеш, че ще паузирам повече клипа, за да имам повече време, защото не се знае кога ще го мина. Да, и така. Искам нещо да видя. Вече... Та трябваше ми се карака. Се напрегнал като... Fuck's sake! Спрете се, бе! Shit! Не искам да играя тази игра. Аз се напиках. Не.